Тук трябва да има един от 8461 чифта в целия свят. Получаваме лимитиран стикер пак. Това са Nike Dunk Low, колаборация с Артефакт, а това е разцветка Ghost. И сега ще ви покажа най-интересните им детайли. Полупрозрачните връзки. Имаме много интересен и различен материал, използван за слушат, и логото на Артефакт. Допълнителни части, които се слагат на петата и езика. Отделно има и допълнителна капсула, специално пригодена за езика на обувката. Мирани допълнителни връзки. Цялата обувка е направена от много интересен лачен материал. Друг много красив детайл са полупрозрачните подметки. Този NFC чип, който щом доближите телефона си до него, ще ви отведе към сайта на Артефакт, където можете да проверите дали обувката е автентична. Само 2 броя ви очакват единствено в 23store.com.